Здравейте, приятели на футбол, аз съм Рос и ще коментирам представянето на България на световното първенство. Първият матч в групата с Германия, Камерун и Нова Зеландия е срещу Камерун, като България са символични домакини. Като цяло за групата прогнозите е едно достойно представяне на българския отбор, дори да не продължи. Чухме българският химн на вратата ни Ники Михайлов. Пред него са Живко Миланов, Иван Иванов, Валентин Илиев, Станислав Манолев, в халфова линия Тонев, капитан Селян Петров, Георгиев, Мартин Петров. Пред него атакуваш халф Ивелин Попов и на върха на атаката е Спас Делев. Тема на Камерун. На вратата Камени, Андбуа, Мбия, Чеджоу, Асол Екото, Сонг, Макун, Етоо, Бедимун, Саме, Гуемо и Вебо. Така започва първият матч. Да пожелаем успех на нашите лъвове и едно добро представяне през тази кампания. Както виждате вече в самото начало на матча, още в втората минута, Чили повежда в своят матч. Египет пък повежда на Еквадор. Нека се съсредоточим сега в нашият матч. Доста глупаво тук се остави да шутира играча. Ето, видяхте, веднага отправи изстрел към вратата на България. Въобще не се поколеба. И това ще е ъгъл в полза на Камерун. Много трябва да са внимателни играчите на България в момента. Центриране. Топката трябва да се изчисти. И така. Явно натиска на Камерун. Тук дали ще има изстрел. Лесно се преодолява това, че защитниците на България. Макун. Нгуемо. И топката е отнета. Сега трябва да се подпилка играта. Много голяма грешка тук, но за наше щастие и футболистите на Камерун сгрешиха. Сега се надяваме да започне една атака. Бавна, но слабна, както се казва. Доста грешен пас. Как стана това, не знам. Петров се опитва да пресече паса, не успя и така започва отново бавна атака на България. В този матч тактиката на българите е задържане на топката колкото се може повече. Не се знае наистина изхода на матча какъв ще е. Доста трудно лъвовете ще преодолеят защитата на Камерун с Спас Делев. Той е с топката. Пас към Стилиан Петров. Тонев. Ивелин Попов. Какво прави там Ивелин Попов? Така! Тук не успяха да усърсят това, което искаха. Иван Иванов. Пас към Петров. Българите се опитват в момента да разчупят защитата на Камерун, но това беше голяма грешка. Хубаво, че Валентин Илиев успя да я поправи. Пас към Ивелин Попов. Той пита, че няма какво да прави ни с топката. В момента е напълно бездейна атаката на българите. Така, Тонев. Манолев. Пас към Благо Георгиев, който решава да центрира, да видим Спас Делев не успява нищо да направи в тази ситуация. И в момента Камерун подхваща една бърза контратака, Вебо. Е тук
Петров, Стилян Петров нищо не направи в този случай. Надявам се все пак. Скорошно оздравяване в момента. Много опасна ситуация пред вратата на България и това 1 на 0 за Камерун. Вебо в 40-та минута вкарва гол за Камерун. И така отборът от Африка повежда в резултата. Ето сега ще видите, наистина много глупава грешка в защитата на България. Централните защитници не успяха да се... Не успяха да се умят да се противопоставят на тази, иначе на пръв поглед безобидна контратака на символичните гости. Лошото е, че България в този матч трябва да вземе поне точка, защото матч с Германия може да се превърне в истинска катастрофа. Сега атака за България. Ето го Мартин Петров. Пас към Попов. Спас Делев не успява да направи нищо. Той е твърде нисичък, за да мине покрай тези направо тарани на Камерун. Така. Шанс тук за Камерун. Отново центриране. И този път успяха успяха този път българите да изчистят топката. Както и да е, това по време завършва при резултат 0-1 за Камерун, като Вибол успява да вкара в 40-та минута след една наистина глупава грешка в защитата на България. Ето го е Тос, неговите съотборници. Така двата отбора се оттеглят при този резултат на почивката. Ето отново голът. Всъщност това беше най-интересното през този матч, до момента поне, първото по време, виждате много щастлив рикошет за отборът на Камерун. Ето ги другите резултати на полувремето. Като по-голяма изненада аз лично не виждам. Може би дербито между Португалия и Англия е доста интересно за гледане. Започва вече второто полувреме. Русия изравнява на Словения. Как са успели словенците да вкарат гол на Русия, не знам. Испания вече води с цели 3 гола над Турция. Но това нас не ни интересува в момента, защото вниманието ни е съсредоточено единствено и само към българските лъвове, които губят до момента с 1 на 0 от Камерун след гола на Вебо в 40-та минута. Сега видяхте доста глупаво. Беше това от страна на Вебо. Опита се да центрира, но определено не му се получи. Турция връща един гол в Испания. Определено българите трудно се играе с тях. Като скуча на страна другите неща. Сега отново суматоха пред българската врата. Не могат и не могат българите да направят нещо по-значимо. Виждате сега Спас Делев не успя. Ще трябва нещо много повече на българите, ако искат да направят нещо в това издание на столното първенство. Пас към Попов. Какво ще направи Попов? Удар на Попов! И тук спаси Камени. Камени, между другото, е наистина много добър вратар. И определено такива удари няма да го изненадат. Времето тече бързо за България и изключително бавно за Камерун. Саме продължава да владее. Какво прави Саме? Не търси своите съотборници. Сега ще има ли опит за центриране? Миланов също се справи доста добре. Тук суматоха отново. Виждате? Сами си пречим в момента да избием топката и да изчистим тази опасност от нашето наказателно поле. Тук много голямо разбъркване в наказателното поле на България, но все пак клубовете успяха да... Вау, това трябва да е фал. Да, успяха да изчистят топката. Was there to be played. Petrov.
Не знам, но такива матчове трябва да се печелят. Не може срещу тези отбори да се играе по този начин. Вече Германия от същата група води над Нова Зеландия с 2-0. Втори гол, което означава, че матчът с Германия следващият ще бъде наистина, да се надяваме, много интересен и да е в полза на нас, макар че нещата в момента не изглеждат точно така за България. Не изглежда българският отбор подготвен за това световно първенство. Нека да видим тук какво ще стане. Какъв пас само към Делев! Делев обаче е много бавен, извинявам се, и ъгов за България. 85-та минута, Мартин Петров ще центрира. Центрира! И тук Георгиев не успя. Хвърли се, но не успя да оцели топката. Беше надскочен. Отново Делев. И тук малко не се разбра какво стана. Но отново корнер. Натиск на българите в последните минути. Направиха няколко добри удара, но резултата си остава такъв непроменен. Да видим тук, изчиства се надалеч топката от камерунците. Пас сега към Стилян Петров, той не успя да задържи топката. Последни шансове за България да вкара гол. Не знам дали това са последни шансове за оставането в световното първенство, защото сега ще трябва чудо на българите да победят Германия, след това Нова Зеландия, или както също се развият нещата в тази група. Затова в момента България е на трето място, но това въобще не ни устройва. Така, очаквайте скоро матчът между България и Германия, в който българите трябва да постигнат задължителна победа и стенили с теб сме. Надявам се, пожелаваме ти едно скорошно оздравяване. И това е. Довиждане, до следващия път. Awesome! I came to the game to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees.